Здравейте, хора! Днешното видео ще играем на Майнкрафт! Ето ми крутката. Кабутката ми е това. Имам само една грешица. Тук трябва да сложа две такива хращчета. Ето така тя. Две хращчета. Даже само едно. Даже то едно трябва да се сложи. Грас блок, а не гразде. Ето такова листо. Листия. Бате, гнусното, бате. Какви листа са това? Какво е това чудо, бате? Повече такива листа няма да взимам, бате. Ще знам да взимам ето такива. What? Ще си вземат. Кое е последно взех? Бате, хора, гледайте какви листа са, бате, гнусни. Какви са гнусни тия листа? Бате, една минута се... Я не го видим това. Това вече остава. Хора, ако чудите това, дето ми слага 15 парно, бате. Да. 15 не стават. 15 парни и са като айнари. Хорато. Бате, хора. Тук трябва да вземем 50 000 такива, да се населим, да се накам, да опарим всичко и... Да. Гледайте колко е трудно и просто. Взимаш лайна и почваш. Какво? Аз даже не видим къде да слагам водата, бе. Хора! Аз не виждам къде да слагам водата, то пък ми прави така тия гнусоти, бе. И сега ще трябва да сложа ето така тук. Да е малко така по-готинко. Ето тук така. Ето тук така да не падам. И ето така. И ето тук ще влизам. И аз ще ходя. Колко си е простичко. Онако аз несла. От първото яйчице да видим дали ще има пиленце. Айде. Яйце. Намери зомбито! Зомби кет! Бате, май убих. Убивай! Бате, гледай какво се спълна тук, бе. Убивай, крипърче! Убивай, умирай, бе! Умирай! Аз крипър не мога да убием с това. Гледайте, не мога. Бързо! Умри! Това сигурно взима на половин сърце. Нормално, че нещо те е страх да видиме. 2 пъти се направих така. Айде, бе. Дай просто да те избутаме така. Така.
Значи от това се умира, аз знам вече. Че и от това се умира. Че от това се умира, да, знам вече. Так-тарада, та-та-тарада. Я да запалиме кокошката, не шукам с това животно, как че го запалвам. Ти защо стоиш тук? Да те попитам. Хомикънси, аз на два. Шибаните ми говна. Аз се насрах, тук обрях. Аз не насрах. Идвам пакатера. Аз днеска се насрах за камея. Днеска се насрах. Утре упорях. Упорях. Сестра ми започва да карали. Пандарата ни катихиника завари. Я бейте, бе, бейте! Гликот. Богажуба! Не, малчето слезна, бате. Той маних слезна, бате. Я евам, ти кой си? Кой си, бе? Ела! Ти кой си? Съседи динстакон тако. Съседи динстакон. О, не. Това се жертва. Ха-ха. Умирай! Постана, бате. Тока ли изгасна? Нещо май ще са изгаснали тока. Изгасна тока, хора. Хора, майко! Дай да видим. Да, изгасна тока. Изгасна токо! Изгасна, бе! И аз, бате. Що ме реши на банани тук? Ама лайф усетите ни или такъв колевали. И хора, това беше от днешното видео. Това е мутака също. Това беше от днешното видео. Абонирайте се в камбанката и дайте по един палец нагоре. Ай, до скоро!